Защо? Защо? Защо не мога да събера поне едни 10 скапани абоната? Какъв ми е проблема? Снимам клипчета. Качвам ги. Вие ги гледате. Абонирали сте се, ама само вие. Искам още абонати. Защо не мога да ги събера? Защо? Правя това клипче, за да ви питам защо. А и за да ви кажа, че може да... Ако искате, не ви карам, да кажете на приятели за канала ми и да се абонират. И само да кажа, че ще кача клип чак когато събера 10 абоната. А и само утре ще кача едно клипче за Великден, така, и после чак като събера 10 абоната. Така че, кажете на приятели. Чао, хора!